Господин Георгиев, как оценявате решението на Сарафов най-накрая да подаде оставка? Ами първо искам да благодаря и да поздравя всички граждани, наши съмишленици, приятели, които през последната година особено, но и преди това, така оказахме тази справедлива съпротива за отстраняването на Сарафов и превърнахме това в национален казус. И проблем, в крайна сметка това се случи. Не би го нарекал победа към момента, защото главният прокурор стана заместник на главния прокурор. А това сме го виждали, аз бих помнил ситуацията от едни предишни избори, когато Мария Габриел заяви, че Гешев трябва да си ходи, той след това си замина. Сега виждаме една подобна ситуация, бих казал, модела се повтаря и отново заместника на главния прокурор става главен прокурор. Това го видяхме и когато Гешев смени Цацаров, когато Сарафов смени Гешев и сега се случва отново, но в предишните случаи до момента модела се запазваше. Победа ще бъде тогава, когато това произведе резултат, а под резултат разбирам повдигнати обвинения спрямо хора от висшия ешелон на властта и вкарани дела в съдебна фаза. Това ще се случи ли скоро? Би било. Ами аз призовавам всички граждани да са изключително чувствителни и внимателни, да продължиме с гражданския натиск, докато това се случи.